играхме за победа и виждате, при едно, но имахме си и атаки и можехме да ги довършим. Жалко, ни вкарахме втори гол, те ни вкараха два бързи накрая. От наши, пак казвам, грешки. Как си обясняваш това отпускане в, в самия край на матча? Спечелен матч на практика загубихте. Абсолютно, но какво да кажа, сега да търся точно 20 минути след матча някакви, точно да дам някаква оценка, може да бъркам. Сигурно и аз с облекаването, но обвинявахте ли се нещо, футболистите? Яд не е много, но да се обвинявам и не. В смисъл, виждате, че 85 минути се борихме с 10 милиона бюджет и го показахме, че сме истински мъже и се гордея. Аз приношех с момчетата само последните 5 минути, които така не бяха, но ние, че през другото време показахме, че колкото и пари да имат, винаги ще трепера. Как стори пловдивско дерби в София, май не му е тук определено мястото. Пловдивско дерби в София, как ти се стори, не му е май тук определено мястото. Да, далече. Стая писта, далече атмосферата, щеше да е по-хубаво, ако така двете гитки бяха по-близко, щеше да стане по-голяма атмосфера. Оказа ли това влияние на, на качеството на футбол? Не мисля, че беше по-хубав от вчерашния матч. Не, за публиката, че и матчът се игра в София и по-малко. Да, оказа се, че не може да дойде повече публика, но иначе като качество мисля, че днеска и терена ни им пречеше май на нея. Но това кажа. Ние сме се виновни за загубата, няма кой да обвиняваме. Съживихме ги, живи мъртъвци. Легнали, умрели, сложили им китките и ние ги дигнахме. Какво да кажа повече? Ние сме се виновни, няма на кой да търсим вина. Нито съдията, нито някой друг. Не и футболистите. Кажи само за гола, много хубав извеждаш пас с външен фалт към Здравко Лазаров. Добре изиграхте тази ситуация. Да, добре се получи. Жалко е, че имахме още една-две ситуации, ако ги бяхме разиграли хубаво накрая последното подаване, щяхме да ги довършим. Жалко. Явно ми се връща на мен това. Едно време съм ги бил така в 93-та и сега ми се връща. Справи ли се Николай Йорданов според теб? Да, мисля, че свири добре. Някои така малки ги буташе нормално. Те си имат лоби. Ние сме като както вчера беше Стойчо каза. Те купуват футболисти за еди колко си пари, а ние чукаме топчето, е така, за удоволствие. И благодарение на тук на 6-7 футболисти българи, които така държим отбора като цяло. Те си хвърлят. Ние сме горе-долу ситуацията ЦСКА и Левски. Лобито ли е причината за играта? И от кой това лоби? Нормално, те Лудогорец и това нормално да имат. Нас кой да набори? Ние сме си даже голямо геройство, че сме в първата седмица. Играем се така за нас и да не така за публиката най-вече играем. За нашата публика няма за кой друг да играем. Така ще изкараме и тази седмица. Надявам се да играем добре и да зарадваме тези хора. Днеска ги разочаровахме тотално с тези два гола накрая. Жалко. А не трябва ли тези мачове да се решават на терена, не с лобита, с... И пък сега за първи път се едно говорим за това. България ще е така.